Детска градина Червената шапчица е най-младата детска градина в града ни. Да не изземвам всъщност функцията на ново построената миналата година, ОДЗ в града, но от детските градини, които функционират дълго време в града, тя е така най-младата. Миналата година, 2014 година, празнувахме 35 годишнината от създаването на детската градина, но тя е млада, но същевременно е носител на едни много сериозни традиции. Тя е инициатор на много успешни идеи в педагогическата практика. И като такава е позната в града ни, познати са децата, които излизат от детска градина Червената шапчица, като едни свободни, много добре развити, възпитани, умни и здрави деца. Ролята на детската градина е много широка, много голяма и от изключително голямо значение за развитието на един човек. И не само на семейството, на бъдещето като цяло. Макар и да звучат тези думи много силни, на фона на всички други затруднения, които в икономически и битов и природен моменти, катаклизми, които се случват, всъщност ние разчитаме на нашите деца и от това какво ще им дадем, какъв свят ще им покажем, как ще го разкрием, как ще ги включим в него, зависи до голяма степен и какво ще се случи с нашето бъдеще вече на големи и още по-големи хора. И в този ред на мисли искам да кажа, че се стремим да дадем възможност на децата в детската градина да намерят едно многообразие от възможности, където да намерят своята реализация, своето място, да се научат да общуват с свои връстници, да се научат да общуват с други възрастни хора, да се социализират адекватно, да налагат своето място по приемливия начин, не чрез агресия и силово налагане, а чрез разбирателство, чрез комуникация такава, каквато всички искаме да бъдем между хората. Искам да споделя една успешна формула, която за детска градина Червената шапчица играе много голяма роля. Интелектуални дейности, изкуство и спорт. За нас това е рецептата за една успешна дейност в детската градина. Така ще подплатя с няколко примера. Съществува в детската градина мисия спорт. Това всеки месец ние така разполагаме с един много добър физкултурен салон и в двете сгради, с които разполага детската градина. И всеки месец провеждаме спортни празници. Освен утвърждаването на естествено приложените движения в едни по-нестандартни моменти, като каквото е състезанието, самото състезание учи децата на много нравствено волеви качества. Използваме всичко това, за да възпитаваме състезателния дух чрез собствените си качества. Победата чрез това, което можем и ще научим. Другото, което е интересно и е така характерно за нашата градина и с което се различаваме, това е желанието ни да създаваме един свят на много творчески дейности тук в детската градина. Децата живеят в голяма степен чрез приказките, чрез художествената литература, с която ги запознаваме. Това е един път, който по съвсем естествен и принуден начин ние им подаваме правилния вариант на случките в живота, такива каквито трябва ние да реагираме спрямо тях. По съвсем непринуден начин децата да възприемат правилното поведение,
ценностите, каквито са характерни изобщо общочовешките, за доброта, за взаимопомощ, за честност, за достойно поведение. Всичко това художествената литература го дава на децата много непринудено, много естествено. Затова имаме така едно ателие в детската градина, театър го наричаме, макар и смело казано, но използваме тази форма, за да засилим въздействието на художествената литература чрез едно дейностно участие на децата в нея, като създаваме сценарии, по познати приказки, използваме много такива, има автори, които правят за децата много интересни неща и по този начин, влизайки в ролята, детето съвсем естествено приема нейните характеристики, съвсем естествено участва в едно събитие и разбира другия, разбира себе си, разбира какво го кара да се радва, да тъжи, разбира какво другия би почувствал от въздействието на дадена постъпка. Мисля, че това е изключително добра форма за социализиране на децата и възможността да опознаят и себе си, но и другите. Обичаш ли приказките? Да, малко. Я ми кажи, имаш ли любима приказка? За сега да. На Старлин Ходжа, но не много. Какво ти харесва там? Хитрите тея планове на тоя. На кой? На Хитър Петър? На Старлин Ходжа. Ти обичаш ли приказките? Да. Защо ги обичаш? Защото са много хубави и много интересни, развиват мозъка. На какво ни учат приказките? Учат ни на много работи, обаче не много. Кажи ми, коя ти е любимата приказка? За всички ми са любими. Ами любим герой имаш ли си от някоя приказка? И те всички ми са любими също. Коя приказка те е любима? Замръзналото кралство. Защо я харесваш? За какво се разказва там? За две принцеси, дето едната избягва и се прави леден дворец в планината. А как завършва приказката? Тя е направила цялото кралство да замръзне и после го отмразява. А кое ти харесва там? Цялата. А защо обичаш приказките? Защото са много хубави. Приказки за добро ли харесваш или за лошо? За добро. Кой побеждава винаги в приказките? Доброто или лошото? Доброто. 3 прасенца. Какво се случва в приказката? Имало едни 3 прасенца с един вълк. И тези прасенца са направили една къща, 3 къщи, защото са били 3 прасенца. И имало един вълк и той иска да изде прасенцата. И те са правили една къщичка и вълкът отишъл и я издухал и другарчето отишло пред другата къщичка и там са прибрали и издухал 2 пъти и те отишли пред другото. И вълкът духнал, не можал. 2 път духнал, не можал. 3 път духнал и не можал и решил да влезне при комина. И прасенцата са запалили огън, съзгорявал вода и кумчо Вълчо е влезнал вътре през комина и се опарил опашката и отишъл там на гората. Прасенцата палят в цигана гореща вода един огън долу. Тогава вълкът влиза в комина и тогава той се опарва опашката и е избягал.
А кажи ми, кое прасенце е най-работливото и най-умното от трите? Пращу. Кое е то? Първото, второто или третото? Третото. А първото какво е? Направил се от слама къщичката. Вашата учителка. Така, госпожата Насова ми каза, че тези деца са много добри от група Буратино. Верно ли е? Да. Най-усмихнатите? Да. Коя ти е любимата приказка? За Маша и Мичока. Разкажи ми как завършва приказката за Маша и Мичока. Приказката завършва, Мичока идва и Маша е в кутийката и Маша слиза и извиква нейното куче, а бабата и дядото излизат, кучето излиза и гони Мичока. И Маша се завръща щастлива при баба и при дядо, нали така? Да, Добре, а кажи ми, на какво ни учат приказките? на забавление. Червената шапчица. Какво ще ни каже за червената шапчица? Тя е искала да тръгне към баба си. Майка й приготвила питка и след това тя отишла. И майката е допредила да не ходиш в гората, защото там има страшни вълк. И кой отишъл първи при бабата на гости, вълка или червената шапчица? Вълка. С интерес ли се включват децата в всички тези дейности, които им осигурявате тук? Много хубав въпрос, да, защото споменавайки ние така учителите за всички дейности, за разнообразието от инициативи, веднага би възникнал въпроса тези деца желаят ли всичко това нещо или някой им го натрапва силово? Това е майсторството на учителите, това е майсторството на детския учител, да направи формата, в която детето ние имаме желанието да му я предложим за включване, да я пожелае само. Мотивировката е от изключително голямо значение и другото, което е от изключително голямо значение, не е насилието. Много внимателно, поетапно, крачка по крачка, постепенно, но постоянно. Предлагане на децата варианти разнообразни за различни дейности. По-плахите изчакват. Има пък нужно е да ги стимулираме, малко повечко да ги поощряваме. Има деца, които са пък са си много инициативни и директно тръгват, дори без да знаят какво ще се случи. Тях пък трябва малко да ги възпираме и да ги научим да се поогледат, първо да помислят малко и след това. И така, това е изключително майсторство, педагогическото майсторство, което детските учители трябва да притежават. Мисля, че ние се справим много успешно. Разбрахме на какво учите децата тук, а на какво ви учат децата? Да, процесът е взаимен. Това е... няма какво да го коментираме. Детската градина е един изключително щастлив свят и би трябвало да бъде такъв. Тук важат други закони. Тук важат законите на добротата, на обичта, на взаимното приемане, на взаимното признаване. Може би точно на това ни учат децата. Че естествената връзка между хората би трябвало да бъде добронамереността и обичта и приемането. Приемането и обичта. Защото всичко друго води до проблеми. Очите на децата никога не лъжат. Тяхното поведение несъзнателно или съзнателно вече в по-голяма възраст ни показва много ясно къде вървим, в правилна посока ли сме, къде да забавим, къде да търсим нови възможности. Разбира се, за това също е необходимо сърце. Детските учители са специални хора, според мен, защото освен учители, които учат децата на
много полезни знания, които са им необходими и за тяхното развитие, и за постъпването в първи клас. Специалната подготовка по български математика е много сериозна в детските градини. Не случайно детската градина си е вече доста години част от целостта образователна система в България. Но също така детската учителка е първия приятел. Майката дори, замества майката дори в много от случаите при малките деца. Така че да бъдеш детски учител, трябва да бъдеш много специален човек. И да имаш голямо сърце и да обичаш децата. Важна е тази взаимовръзка детска градина. Вътре можем да сложим и родителите. Участват ли вашите родители в дейностите, които правите в градината? Родителите са много важен елемент от организацията и институцията детска градина. Първо, което се случва е, те ни избират. За да ни избират, родителите търсят много информация и е редно да бъде така. Вече сме избрани, децата са вече постъпили в детската градина. Оттам нататък следва един доста сложен период и за семейството, но и за нас. Ние трябва да изградим мостови помежду си. Нашата цел е живота на децата и престоя им тук да бъде уютен, интересен, полезен. Родителите желаят същото. Но за да се случи връзката между семейството и детската градина, трябва да се изгради доверие. Ние трябва да спечелим това доверие, да спечелим авторитета си на хора, които отдават всичките си умения за благото и за добруването на децата. Този процес е сложен. Трябва да запознаваме родителите с всичко, каквото правим в детската градина. Опитваме се да правим това. Изнасяме много информация от събитията, които се случват. Опитваме се да създадем един празничен календар през цялото време на годината, в който родителите да присъстват, в който да видят това, което децата към този момент, съответния, могат, умеят като поведение, като знания, като отношение. Поводи има много. Нашия фолклорен календар е пълен с много подходящи поводи. И Коледа като празник, фолклорните празници, свързани с пролетта, около Нова година сурвакането, след това кукерските игри, посирни заговезни, това, което се случва, Благовещение, един ден, в който семейството определено има своето място, Деня на християнското семейство, спорта, който вече споменах, е едно поле, където с средствата на забавлението много често правим празници, в които участват и родителите като пълноценни участници в състезателния процес. И това е едно поле, което освен уменията и забавата, така доста сближава нашите позиции. И се опитваме да информираме родителите в голямата си част за самата интелектуална работа, която вършим с децата. Образователната работа, учебните материи, които децата в детската градина овладяват. Защото ако родителя не знае какво се случва в детската градина, ако ние не го покажем, той няма откъде да го научи. Така че за сега нашите родители се отнасят с желания на мероприятията, които организираме. Това пък ни насърчава да измислиме все нови и то интересни. Трябва да измислиме и по-оригинални, атрактивни форми. Стараем се да бъде така, за да може да няма бариера. Родителите и ние, учителите, да бъдем едно. Децата, освен това, много е така добре и успешно за детската учителка, когато детето види и разбере, че и неговото семейство е на страната на учителите. Или ние учим и изискваме едни и същи неща, участваме в едни и същи дейности. Тогава и ние така малко си присвояваме от авторитета на семейството, но разбира се, всичко това е за добруването на децата. Да. Колко подготвителни групи изписвате тази година през май и колко нови групички ще приемете?
Тази година детската градина е голяма. Тя е с 10 групи, 270 деца. Изписваме 3 групи. Деца, които през септември ще се слеят с вече големите училища, ще постъпят големите училища, ще станат ученици с така много отговорна задача. На тяхно място очакваме да дойдат мъничките деца в детска градина Червената шапчица. Така искам да информирам родителите. От 2 години към детската градина работят логопед и психолог, което е изключително добре. Изключително добра и перспективна форма за работа в детската градина. Надявам се, че така Министерството ще пристъпи към по-сериозно и задълбочено разглеждане на този въпрос и наистина ще се създаде възможност във всяка една детска градина да има психолог и логопед. По този начин и социализацията на децата и развитието на когнитивните процеси значително се така благоприятстват от работата с тези специалисти. И определено имат място при нас, както за децата, така и за родителите. Какво ще пожелаете на всички малчугани от детска градина Червената шапчица? Първо, да бъдат много, много здрави. Второ, да бъдат много усмихнати, да се чувстват спокойни и добре в детската градина и да знаят, че ние, техните учители, всеки ден, всяка сутрин идваме на работа в детската градина, вече измислили нови интересни забавления за тях. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Диана! Здравейте, мили деца! От целодневна детска градина Червената шапчица, от подготвителни групи Смървчета и Буратино. Здравейте и вие, мили родители, които сте тук днес с нас в ресторант Половец. Започва детското телевизионно предаване "Празнични приказки" с Кака Ели. Децата от група Смървчета са не само умни и любознателни, но и добри художници. Участват в много изложби и получават награди. Едно от най-приятните им занимания е да танцуват различни танци, овладели са стъпките на хоро, ръченица, валс. Но любимият танц на момичетата е неаполитанската тарантела, която те изпълняват с невероятна лекота и удоволствие.
Децата от група Буратино са вече пораснали и познават добрите обноски. Момчетата се учат да бъдат добри кавалери. Сега ще ви представят танца на кавалерите. Това бяха момчетата и момичетата от подготвителните групи Смървчета и Буратино от целодневна детска градина Червената шапчица. А за всички тези, които все още не ме познават, аз съм водещата Кака Ели, а вие сте с предаването Празнични приказки с Кака Ели на телевизия Джияна. Само след броени минути всички ние ще се потопим в света на приказките. Приказките са създадени не само за малките деца, но и за възрастните. Те ни карат да бъдем по-мъдри, по-умни, по-добри и по-усмихнати. Деца, вие всички знаете приказката за Мечо Пух, нали? Кажете ми, кои са другите герои, освен Мечо Пух? Кои герои са там? Забрави нищо. Кажи. Йори. Добре, Йори. Я да видим, тук има една момиченце, една момченце. Кажи още един герой. Тигъра. Ами аз. Ти щеш да казваш тигъра. И аз ще кажа още един. Прашчо. Нека сега. И Зайо има. Нека сега да изброяваме. Мечо, тигър, Прашчо, Йори. Хайде, започваме от теб. Как се казваш? Ти как се казваш? Дани. Дани, хайде ти ще кажеш Мечо. Мечо Пух. И тигър, Прашчо и Йори. Хайде. Тигър. Мечо. Кажи Мечо. Мечо. Тигър. Прашчо. Йори. Мечо. Тигър. Прашчо. Йори. Мечо. Тигър. Йори. Прашчо. Прашчо. Йори. Мечо. Тигър. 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 Прашчо. Йори. Тук. Страхотни сме. Сега, нека да се разделим всички мечета в първия отбор, тигрите във втори, в трети отбор са прашчовците и йорите в четвърти.
четвърти. Започва първата игра. Аз ще задавам въпроси на всички деца, свързани с любимите им детски приказки. И който се сети за отговора, тича, за да може да седне тук на ето този стол и да даде правилен отговор. Разбира се, при правилен отговор пишем точка на дъската за този отбор, от който е детето. И така, мили деца, имате ли готовност да започнем? Добре. Защо наричат червената шапчица по този начин? Така, ето имаме участник, стани. Кажи. Защото носи червена шапка Чудесно, че от кой отбор си? от тигрите. Добре, точка за тигрите. Заповядай на своето място. Преместихте ли се всички други? Отзад. Задавам въпрос. Къде изпраща майката червената шапчица? Кой сяда? Изпраща е при бабата. Точно така, от кой отбор си? От Йори. Йори, точка за Йори. Искам тези, които бяха на първа линия, да се преместят отзад и да очаквам другите деца. Какво слага в кошничката майката на червената шапчица? Мляко и баница. Точно така, от кой отбор си? От Мечо. Добре, точка за Мечо. Отидете отзад, тези, които бяха на първата линия, сега да очаквам вторите деца. Какво й поръчва преди да тръгне към баба си? Ето, като тигри, като мечета, пращовци се бориха всички. Ставай и ми кажи отговора. Каза да не говори с лошия вълк, да не го среща и нищо да му казва къде отива. Точно така, от кой отбор си? Мечо! Аре, точка за мечовци. Слушайте внимателно. Кого среща пората червената шапчица? В гората червената шапчица среща вълкът. Точно така, браво! Чакай малко, ти забрави да ми кажеш от кой отбор си, за да напишем точката. Тигрите! Добре, тигри. Преместете се, започвам следващия въпрос. Какво си говори червената шапчица с вълка? Хайде! Стани да отговориш на въпроса. Червената шапчица си говори с вълка, че отива при баба си на гости. И какво друго си казват? И вълка й каза да червената шапчица да му даде баницата и питки и млякото. Не се ли разбират кой по коя пътека да мине? Разбират се. Кой минава по дългата пътека? Вълка. Кой минава по дългата пътека? Червената шапчица. А по късата? Вълка. От кой отбор си? От тигрите. Точка за тигрите. Върни се на мястото си, сменете се. Продължавам бързо следващия въпрос. Кой стига първи при бабата? Чакайте, кой стигна първи? Добре, чакай. Не, сега не можах да разбера кой стигна първи при мен, но те ще ми кажат кой стигна първи при бабата. Кажете ми тримата заедно в един глас. Кой стига първи? Червената шапчица или вълка? Вълка! Точка за тримата. От кой отбор си? От Мечо Пух. Ти от кой отбор си? От Прашчо. А ти? Тигри! Айде, тигри, Мечо, Пух и Прашчо печелят точка. Сменяйте се. И тримата пристигнаха първи при мен. Няма как. Продължаваме нататък. Какво се случва, когато вълкът чука на вратата на бабата и влиза в къщата? Вие отивате направо отзад. Тук пак имаме двама седнали. Какво се случва? Я да видим. Изправете се, да видим кой ще ми отговори по-правилно. Какво се случва? Вълка
стигнал до къщата на бабата. И какво става после? Той дръпнал резенцето, вратата се отворила и скочил и вълка скочил върху бабата и я бутнал. От кой отбор си ти? От Мечо Пух. Точка за Мечо Пух. Аплодисменти. Не чувам аплодисменти. Хайде, върнете се на местата. Какво се случва, когато червената шапчица пристига в къщата на баба си? Изправете се сега да видя. Кой ще ми отговори какво се случва? Червената шапчица пита вълкът, го запитва и му дава въпроси, а пък вълкът се слага очилата на бабата и ножницата. И на какво се преструва? На бабата. Идва червената шапчица, после започва да разпитва баба си. Бабо, защо толкова са големи ръцете, за да мога да ти прегръщам по-добре бабното? Бабо, защо толкова са големи ушите, за да чувам по-добре бабино? А бабо, защо толкова е голяма устата? Чакай, стоп до тук, че ще ми отидеш на другия въпрос. Точка и за двамата. Тя каза на предния въпрос, той каза на следващия. Аплодисменти, сядайте, отидете се на местата. Отборите сменени ли са всички дечица така? Кои са първите? Нека първите да направят крачка напред. Първите, така. Слушайте следващия въпрос. Значи точка за двата отбора от Мечо Пух беше момченцето и от... Тигрите беше момиченцето. Така. Сега. Значи следващия въпрос го преминах и сега питам, какво се случва след последния въпрос на червената шапчица? След последния въпрос на червената шапчица, вълка изяжда червената шапчица. Точно така, от кой отбор си? От тигрите. Тигрите, точка за тигрите. Заповядай на мястото си, сменете се първите, очаквам следващите. Задавам въпрос. Какво става на края на приказката? Станете и двамата сега да видим. Кой ще ми разкаже най-хубавия край? Я казвайте. Вълкът изял... Вълкът... Съвсем на края на приказката, накрая. Накрая бабата и червената шапчица заживели щастливо, след като ловеца му разпорил корема и после го зашил и го напълнил с камъни и той тогава казал я да отида да си пие на вода и отидал до кладенеца и навем се да пие вода и съм бурнал. От кой отбор си ти? Йори. Чудесен си, Йори. Заповядай, я ми кажи ти какво ще ми кажеш за края на приказката. Вълкът бил заспал в леглото на бабата и дошъл ловецът, той не можел да разбере дали е бабата така да хърка и като погледнал през прозореца би имало вълк на леглото и той не го застрелил с пушка, а го Разтворил коремчето, за да може да излязат бабата и червената шапчица, нали така? От кой отбор си ти? От Мечо Пух. Мечо Пух също печелят точка. Така, приключихме с червената шапчица. Имаме още една приказка. Пригответе се отбори. Колко на брой са доведените сестри на Пепеляшка? Тя седна първа. Доведените сестри на Пепеляшка общо са 2. Точка за кой отбор? За Йори. Добре, заповядайте се. Сменете се отбори. Следващите очаквам. Как се отнасят сестрите на Пепеляшка към нея?
Момиченцето ми е първо. Браво, браво, браво. Чакай. Ставай, кажи. Отнасят се много лошо с нея. Точно така. Хайде, чакай да ми кажеш кой отбор си. Йори. Ех, това е Йори бе. Давай. Сменихте ли се? Давайте другия въпрос. А как? Добре. А как се държи мащехата към пепеляшка? Че си първи, кажи. Зли. Добре, от кой отбор си? От Нечупух. Правилни отговори давате, хайде, Мечупух точка. Продължавам с следващия въпрос. Отива ли пепеляшка на бала? Ей, всички дойдоха при мен са едно, като пепеляшки. Я ми отговорете всички така в един глас. Отива ли пепеляшка? Обърнете се към мен. Отива ли пепеляшка или не отива? Отива! Четирите отбора печелят точки. Браво, записваме ги. Следващия въпрос. Играта става много разгорещена. До колко часа стои пепеляшка на бала? Ето, изправи се да ми кажеш. До 12 часа. От кой отбор си? От Пращо. Пращо печели точка. Продължаваме с какво се случва на бала? Стани да ми кажеш. Връща се по-старому всичко. Титлата става... Това не е на бала, какво се случва? Дрехите й се променява. Не е на бала, да. И тя като усети, че се променява вече пак, тръгнала да бяга, но си старала пантовка. Добре. Точка за? Нечупух! Добре, Мечупух, сменихте ли се? Продължаваме нататък с следващия въпрос. Какво си изгубила на бала пепеляшка? Пантовката! От кой отбор си? Йори! Хайде, Йори, точка за Йори. Сменихте ли се? Продължаваме. Става ли пантовката на сестрите? Чакай, няма да може да седите двамата. Станете сега, станете. Става ли пантовката на сестрите? Отговорете ми заедно двамата в един глас. Не. Как? От кой отбор си? Мечупух! Мечупух печели точка, а ти ми отговори грешно, за съжаление. Продължаваме с последните въпроси. Защо пепеляшка трябва да се тръгне рано? Защото ще се развали магията! Двете в един глас. От кой отбор сте? От тигрите. Йори! Тигрите и Йори печелят по една точка. И какво се случва на края на приказката? Принцът и принцесата заживяват щастливо и се омързват. Точно така. Аплодисменти за всички деца. Точка за отбора на Йори! Йори. Всеки идва, оставя топчицата и се взима картинка, която и да е се нарежда отзад. Така всички един по един скачаме на един крак, нали така? Хайде, готови, взимате картинка и се връщате. Старт! Другите бързо. Печели точка този отбор, който залепи всички картинки правилно, като си чуе приказката. Казвам, червената шапчица. Който има червената шапчица, лепи тук.
Житената питка. Малката русалка. Дядовата ръкавичка. Готово всички приказки, я да видя някой държи Снежанка. Снежанка. Залепихме ли всички приказки? Правилно се справихме, нали така? Аз следих през цялото време. Браво на децата! Сега очаквам следващите два отбора. Ще пиша точки и за двата отбора. Нека да дойдат тук при мен и Йори и Прашчо. Страхотни сте, вземете си топчиците. А до карли старт само слагате топката, взимате качинка и се връщате отзад на редичката. Готови, старт! Точно така на един край. Много добре се справяте всички. Готови ли сте? Вземи си оттам качи. Сега съобщавам приказката и лепите. Вие тук, а вие там. Готови? Червената шапчица. Красавицата и звяра. Пепеляшка. Трите прасенца. Само който чуе приказката. Дядо и ряпа. Спящата красавица. Грозното патенце. Житената питка. Малката русалка. Дядовата ръкавичка. Снежанка. Чудесни сте всички деца, познавате приказките и всички ще получите награди. Браво! Страхотни сте, мили деца! С приказките малкото дете добро и умно то ще порасте. Всеки знае, че доброто упорито бори се със злото. Че винаги доброто побеждава и заслужена награда получава. За да бъде победител всеки, трябва той по верните пътеки да върви напред и да успява зло да бори, а добро да защитава. Ако искаш да си награден, трябва да си победител всеки ден. Ако искаш награден да бъдеш ти, бъди добър, мечтай и сбъдвай своите мечти. Приказките пълни са с чудеса и тях все още вярват малките деца. И в живота става чудо всеки ден и в живота може да е вдъхновен, ако станем всички по-добри. Ако вярваме в своите мечти, ако чудото откриваме с очи, вярващи, усмихнати, добри. Момиче,